Сега ще правим домашен хляб без месене. Много бърз и лесен с 1, 2, 3, 4 съставки. Ще си седнем, сега ще изнасят шоу програма. Първо се смесваме всичките съставки. Първо брашното, ако има неразбрали. Мая. Сега добавяме и водата. Ето, хляба е готов. Не хляба, тестото. И го оставяме да втаса за 3-4 часа. Може и повече. И сега чакаме да стане хлябото и нещо. До сега микрофона естествено не работеше. Тестото е готово. Да, сега премесваме тестото малко. На топка го правим. Сега взимаме остър нож. Хубаво го разрязваме. Слагаме ето така с хартията. И сега го слагаме да се изпече. Аз много обичам да си намажа нещо на мекия домашен хляб и заради това сега ще направим един дип от котиче сирене и билки. Аз ползвам на Олимпус, защото най-много харесвам него. Една лъжичка Филаделфия или каквото имате. Сега ги разбъркваме хубаво. Див лук, мъничко мащърка, малко сол, малко черно пеперче и много мъничко зехтин. Разбъркваме. Ето го и хляба. Сега ще си направим сандвич. Като от едно време. Слагаме котиче сиренето с билките. Ето и изпечените черита. Ето го сандвича ни. Много обичаме такива бързи, вкусни, лесни неща.